Значи, искаш по-дълго видео, така ли? Ами добре. Няма да получиш. Не има за като ще получиш. Виж. Не се ли го ви? Тя не никъде да се играе. Добре. Не е зле. Нанси, арте. Това е мамучо. Не. Това е ученцето. Ах, лелеле. Това е сложно. Чувате ли някаква музика? Аз чувам. Забрави да представи Таня. Биволно. Добре. Вики каза да ме биеш малко. Изчезни. Ей, добро. Ти какво ти келеш и мръсте му? Нема чакам, нема. Нанси, как е тесно. Аз, Нанси, съм този. Аз съм ви седнала на косата. Може тъпа не никъде. Нали, без да ме чуе никой, ще смачкам там. Ох! Карам, да. Коляла, Ана среща ми Таня. Ана ляво, Ана дясно. Право говното, Таня прясна. Жени. Дупка. Айде да се играем танца. Кой танца? Томби. Не, айде на пингуини. Не, той е смъзъм, не е. Айде пингуини. И пускай. Аз не го знам. Много е тъп. Добре. Чакай ме, бе, дупча. Чакай да си пуснем и музика, че колко. Нанси, виждам те. Знам. Помпи. Не. Чакай, търсиме. Опа! Чакай, че познах един кратък. Не, 7 минути. Таня, стига кратък искам да е. Добре, аре, колко минути? Няколко секунди. Да, кой минути. Добре, най-много 1 минута. Нема 1 минута. Ами колко има? 2. Я да видим. Има 1 минута. Хайде, аз просто. Това е тъпо, нали? Много е тъпо. Няма да играем никакъв тъп танц. Айде, пусни няма да си играем. Айде, пусни ме. Ти ще го играеш? Не. Ти помпи ли искаш? Ще го играеш с мен? Не.
Вики 8 минути. Ти ще умреш като гледаш това видео. Само, че няма да слушаш там частта, в която тех, нали? Как знаеш, като го пуснем цялото технение? Да пръднеш на много. Мани тегло! Гърлак. Мани тия смърделят си. Умрели от тук. Ей, качаго. Да, благодаря. Вики, значи е всичко друго, освен пич. Абсолютно всичко друго. Да, ама съм печага, нали? Не. Таня, абсолютно всичко друго, освен най-умното същество на Земята. Тя е... Ама! Не намира! Чакай да видим колко време е скри. Не ще ли кажеш, сериозно. Айде, остави още. Тя стане една минута. Да, не минута. Да. Оф, кръндел. Таня, престани, сериозно ти казвам, че ще смачкам. Като божа краличка. Айде. Арема! Хело мила! Маргарита си! Чакай да си реброто! Не, аз показвам на теб. Вики, тя ти показва Вики, не, аз слушай тази глупа. Нали? Ти ме обичаш, нали знаеш, че аз те обичам. Нали знаеш, че не... Тя те мрази! Ама... Сега си!
Елче. Да, това е по-яко. Щедни. Ох, стига Наси. Бухчу. Това е Таня. Това е Наси. Таня, сериозно престани вече. Има още едно, което не знам къде е. Ясно го. Което го първие тук и го не намери. Верно. Мали, изяли са го молците. Тия молци са много... Али, помисля на гнусното на кръка. Таня. Са, с кой ще... Не, Таня, сигурно... Кое ме търси? Търсиме слончето. Не. Направи, Вики! Наси, лакът. Лече, дори няма едни. Вики, джапай се. Не, курашка така ме спробила. Върнах си лаптопа. Чакай да намеря кучко. Спри. Сериозно. Таня, аз ударих само с няколко. 2. 3. Добре. Едното ти го беше взела, другото добре. Добре, ударих. Виж, тя ме бие тази кучка. До друго. Стига, представяме се бие. Да, представяме. Че викаш, ще бие там. Няма да. Тя почти ме не познава, само на видео ми е виждал. Вече направихме... ОМГ! 13 минути! Аре, 15. Айде до 15. Вижте. Тук пише... I love you. I love you, да. А тук пише мачо. Ама... Имам едно известно в Фейсбук. Кой ме е сръчкал? Дяка, някакви сте ми коментирали снимка сладка. Да. Сладка съм. Не, много съм противничко. Нали Таня? Нали Таня? Не. Добре. И аз теб не мразя. Вики, още 1 минута и 5 секунди. Ще стоим така, няма мърване. Ба! Таня ще изяде лайното, защото първо върви. Не, аз нямам да го. Ти ще го изядеш. Кой си ти? Здрасти! Здрасти! Ще е идиот. Като тебе. Мани са ме! Мани се, ма. Мани тия смладеля си от тук. Много са красиви. Таня, и 40, стой, и 41, и 43. Таня, спри, че сте най-тъжни. Айде, чао, Вики. Чакай, още не. Стой, се. Почти. 1, 2, 3, 4. чао, Вики. Чао.